Lublin neighborhood is one of the poorest and most dangerous neighborhoods in the capital city of Bulgaria, Sofia. Thus, schools located in this neighborhood and the children who study in them are perceived to be less prepared, poorer in performance, and less successful. That is not the case for the students of one particular school though. Welcome to 97th Secondary School Братя Миладинови. За тези години, които съм в Люлин, съм научил едно, а именно, че хората тук са същите хора, каквито може да намерим в другите квартали. Поради някаква причина често се случва те да са с по-нисък социален статус, но това не ги прави лоши, не ги прави опасни, напротив. Бих казал, че трябва да дойдеш и да видиш, да го усетиш. Енергията е много особена. Ние имаме много гости в нашето училище, които всеки път казват едно и също. Тук е много различно, не сме очаквали да видим това, ами да, това е, разбиваме стереотипа. Може би е трудно, намираме се в квартал, в който има доста голям процент нискообразовани хора с по-ниско образование, хора с по-ниски доходи, разведени семейства, много от нашите ученици са от разведени семейства или от семейства с един родител, с починали родители и така нататък, което е трудност, но не мисля, че е пречка, която може да спре това те да получават качествено образование. The academic performance is not the only achievement of the school. Училището ни е шампион, невероятни сме, страшно много харесва нашето училище и смело мога да кажа, че сме може би в топ 3 от общо 10-11 училища в Люлин. The students have won many tournaments. Нашите ученици миналата година станаха от клуба по дебати и взе първо място в над категорията на състезанията по дебати, което е национално. Те се подготвиха цяла година. Също така нашите ученици организираха абсолютно самостоятелно благотворителен концерт, на който поканиха група Молец и те дойдоха. It turned out that students take the initiative and often organize events of their interest. What is more, they participate actively in giving ideas for decorating their school and even creating new clubs. Their creativity and ideas are encouraged and supported by their teachers. Малко или много мислят извън кутията, стремят се да преподават уроците по по-креативен начин и не искат да е типичното вдигни ръка, а повече са дискусии и коментиране. Apart from using creative methods within the classrooms, a variety of workshops are organized throughout the year to teach students practical lessons such as sustainability, recycling, drawing and acting. Мотивацията винаги идва от това да ти е интересно. Ако успееш да направиш учебния час интересен, това е ключ към успеха. Но разбира се, не е само учебния час, училището не е само едни учебни часове. Ние в нашето училище страшно много залагаме на извънкласни дейности. Имаме множество клубове в най-различни направления. Учениците все повече и повече почват да се записват, стоят след часовете. Това не е за оценка, не е за пари, буквално просто защото се надъхват, интересно им е, мотивират се, участват по състезания. Not only do clubs motivate students, so do the teachers. Може би това, че когато сгрешим, не ни се карат веднага. Не всички. Не ни се карат веднага, се пробват да го поправим. Да, дават ни много опити, което ни помага. Да, например, когато някой учител види, че ние закъсваме и почва да, вместо примерно да ни пита, кажи ми всичко за ето това, което го знаеш, се почва да ни задава въпроси и по тези въпроси да се водим, което ни помага много. И на мен лично ми се случи, като ме изпитват и трябваше да искам лоша оценка, но госпожата ме попита няколко въпроса и си подигнах успеха. Не с много, но достатъчно, че да не е две. Методите на преподаване, основното, което е по-различно, че започваме да преместваме фокуса от преподаване около учителя към преподаване около ученика. Ученикът е фокус на цялото на ученето в класната стая и се стараем ние учителите да правим така, че наистина учениците да има смислено преживяване докато са в училище. Students receive the opportunity to change, develop and thrive, to be leaders, innovators and creators.
Because as those kids taught us, creativity is in all of us.